срещане на химните на Република България и Обединена Европа. Добър вечер, Перник! Good evening, dear friends! Добрый вечер, дорогие друзья! Guten Abend, liebe Freunde! Добро вечер, драги приятели! Bonsoir, chers amis! Здравейте, грановци! Здравейте, сурвакари и всички вие, приятели на маскарадните игри от България, Европа и от целия свят! За нас е изключителна чест и удоволствие да ви посрещнем отново тук в град Перник, европейската столица на маскарадните игри, и да ви кажем: добре дошли на 26-то издание на Международния фестивал на маскарадните игри Сурва Перник 2017! Тази година отново ще покорим вашите сърца с нашата силна сурвакарска прегръдка. За повече от половин век този неповторим и колоритен празник се превърна не само в един изключителен фестивал, а и в най-авторитетната изява на маскарадното изкуство в България, на Балканите и в цяла Европа. Всички ние сме изпълнени с невероятна гордост да ви направим съпричастни към най-стария маскараден фестивал в България. Фестивал, съхраняващ една древна традиция, която официално е и част от нематериалното културно наследство на човечеството. Вече цяла една година нашите сърца ликуват от щастие и всички ние, граловци и българи, празнуваме приемането на обичая Сурва като част от представителния списък на ЮНЕСКО за световно културно наследство. Нека през следващите 3 дни всички ние отворим душите си и вратите на домовете си, за да поемем тази добра енергия и любов на фестивала Сурва и да я предадем не само на близките си, но и на цялата Вселена. Ликувайте по Сурва! А сега
Дами и господа, имаме голямото удоволствие да поздравим и приветстваме с добре дошли официалните гости на днешния 26-ти Международен фестивал на маскарадните игри Сурва 2017. Сред нас са Вяра Церовска, кмет на община Перник, посланници, депутати в Европейския парламент, доктор Александър Александров, областен управител на област Перник, инженер Иво Савов, председател на Общински съвет Перник, общински съветници, заместник кметове на община Перник, инженер Владислав Карайлиев, Севделина Ковачева, Денислав Захариев, Йордан Павлов, Радослава Манова, секретар на община Перник, кметове и кметски наместници от Перник и България, почетни граждани на град Перник, Хенри Ван дер Крон, президент на Федерацията на европейските карнавални градове, Ларс Аугел, Александър Цицимов и Марион Херхе, членове на Международния борд на Федерацията на европейските карнавални градове, ФКГ Холандия, представители на карнавалните градове, членове на Федерацията, град Струмица, град Прилеп, град Берово, село Сопот, село Бегунище, община Кавадарци, Република Македония, град Белград, град Лесковац, град Шабац, Сърбия, град Птуй, Словения, Сардиния, Италия, Аруба, Украйна, град Солон, Гърция, град Флорина, Гърция, град Чавле, Хърватия. Официални делегации от побратимените партньорски градове: град Кавадарци, Република Македония, град Козани, Гърция, град Ниш, община Пантелей, Сърбия, град Пардубице, Чехия, град Сардара, Сардиния, Италия. Дами и господа, за мен е чест да поканя на сцената пред вас нашия домакин, кмета на град Перник, госпожа Вяра Церовска, и официалните гости, за да чуем техните приветствени слова и послания. Давам думата за приветствие на уважаемата госпожа Вяра Церовска, кмет на община Перник, председател на Организационния комитет на фестивала и президент на националната секция на Федерацията на европейските карнавални градове. Скъпи перничани и гости, уважаеми организатори и участници, уважаема госпожо омбудсман на Република България, госпожо Манолова, господин евродепутат, господин Оручев, скъпи колеги, господин председател на Общинския съвет град Перник, колеги кметове от градовете, които дойдохте да уважите нашето тържество. След малко в Перник ще видите от дълбоко скътани тайни и обичаи. Пред вас ще се запали огънят, ще звъннат звънците, видения и сенки и маски и герои ще изпълнят пространството около нас във вечната борба между добро и зло. С тази борба и с тези танци ще ликуваме и ние, защото ще ликува и ще царства духът над Сурва. Откривам 26-я Международен фестивал на маскарадните игри Сурва 2017. Заедно с нашия голям гост, председателя на Европейските фестивални игри, господин Хенри Ван дер Крон. Mrs. Mayor, I am at home. Аз се чувствам у дома. I am so happy to see all the people from Pernik. Толкова съм щастлив да видя всички тези хора от Перник. I see even governor, people from the council,
from different Виждам political хората, color. които са заместник кметове, хората, представители на отдел култура, обикновените граждани на града. I was already introduced to many ambassadors here at this moment. I'm very happy that you are here too for this wonderful place. От присъствието на толкова посланници тук в този момент. I am also happy to see cities from Serbia, from Slovenia, from Italy, from Greece. Щастлив съм да видя всички тези хора дошли. Чувате откъде нашите гости. Forgive me all the cities which I have not mentioned. I am happy and I wish you a very nice Zuvakar festival. И това ми дава основание наистина да очаквам и да ви пожелая наистина един прекрасен празник на сурвакарите. И това ме прави наистина щастлив. Thank you. Bye-bye. Благодаря. Дами и господа, щастлива съм да споделя с вас, че получихме много приветствени адреси от държавни и културни институции, от приятели на фестивала Сурва, които ни пожелават на добър час. Добър вечер, мои дружини от сурвакари, кукери, бабукери и джамалари! Добър вечер, безстрашни войни на доброто срещу силите на злото! Добър вечер и на вас, уважаеми перничани, гости на европейската столица на маскарадните игри Перник. Нека доброто настроение, здравото сърце да бъдат съпътстващи за вас през цялата година. Сега разрешете ми да дам думата на кмета госпожа Вяра Церовска. Уважаеми войводо, с решение номер 1 на Организационния комитет ви обявявам за главен войвода на маскарадните фестивални игри Сурва 2017. Предавам ви ключа на град Перник, а заедно с това и управлението на нашия любим град. Ръководете го в тези 3 дни мъдро, смело, да има веселие, да има щастие, да има забава за всички. Благодаря ви! За мен е чест да служа на силите на доброто срещу злото. Заклевам се, ще изпълня всички ваши заръки. Сега ще се чете 10 воеводски заповеди. Първо, почитай войводата твой, да нямаш други войводи освен него. Второ, отпразнувай фестивала така, сякаш е последния ден от живота ти. Трето, кланяй се и ръкопляскай на подобните на теб и на тези, които имат различна маска от твоята. Четвърто, знай и почитай спонсорите, защото без тях фестивалът ще е само на думи. Пето, не се стеснявай да станеш първи поне един от конкурсите и особено в СМС гласуването. Шесто, не пожелавай булката на младоженеца и още по-малко пък него. Седмо, не се разделяй с маската и костюма през 3 празнични дни. Осмо, пий смярка тия студените газирани напитки, защото е зима. Девето, поддържай пространството около тебе чисто, то е част от Европа. Десето, пази ревниво традицията, както прочее пазиш собствената си съпруга. И 11, ако тъщата ти се заседи дълго на гости, потърси помощ от мечкарите. Да живей!
А сега, уважаеми гости, нека всички да посрещнем сурвакарският огън! Да. празникът да започне сега. Ликувай, Сурва, и ние с теб! Сурва е сега, да изгоним зло от нашите сърца. В Перник празник, Сурва е сега, гласовити звънци чистят българска душа. А сега, скъпи приятели, нека заедно да се насладим на едно уникално шоу, създадено с много любов, специално за откриването на 26-я Международен фестивал на маскарадните игри Сурва! Огънят на Сурва с участието на майсторите на танца! Валя Балканска, Петър Янев, Сорина Богомилова, Росен Генков,
Деси Добрева. Огнено шоу Динитас. Те се събраха, за да поставят едно ново начало. Те носят със себе си съветите на мъдрите и непримиримата страст на младите. Те идват не само за да покажат себе си. Те са тук, за да запалят кръвта ви. Те ще танцуват, свирят и пеят само за вас, за да се почувствате уникално. Дами и господа, посрещнете героите в спектакъла Огъня на Сурва.
Дами и господа, Валя Балканска.
Много народ, много нещо е. Големо чудо днес е станало от Перника, града голема, бъдещата столица на България, на 27 януари 2017 година. Голема сурва е брат и сестри станала още свето отчудила, та даже и в ЮНЕСКО влезнала. Да сме живи здрави, още 1573 години и 23 дни. И все по-ново да става, все по-голема сурва да става, о Перника, града голема. Да са живи млади и стари, да доживеят до 1500 години възраст, на сурва да се радват, на снег, на студ да издържат и оро големо да вият.
Добър вечер на всички! Да сте живи и здрави! Честит празник! Пане са тупали, гайди засвирили, 7-8 баби оро заправили. Майсарата баба оро допровела, старци се върнали, оро заиграли. Майсарата баба оро допровела, старци се върнали, оро заиграли. Заиграли старци, снаги вскочили, на колбасни старци, не закричили. Най-стари от ето на танец Ивана, сърце му играе, ноце му се лъча. Най-стари от ето на танец Ивана, сърце му играе, ноце му се лъча. Мустите убийци, муси от Брузая, вас високите, но на земи се стреше. Отвели горите, старата му баба, вам му се притече, да се не осрами. Отвели горите, старата му баба, вам му се притече, да се не осрами. Море забрузако, видно да не пада, папова на здраво, дома да го води. Затюка се дедо, старите обради, братите му стари, вече да го носа. Затюка се дедо, старите обради, братите му стари, вече да го носа. Thank you.